ставай, бе. За нищо не ставаш. Дори едно дете не можа да опазиш. Гласът проряза бялата тишина на болничната стая като стъкло върху метал. Иван отвори очи трудно, сякаш клепачите му бяха залепени. Всичко го болеше, ребра, глава, гърло. Вкус на кръв стоеше още в устата му. Над него стоеше медицинска сестра, но думите не идваха от нея. Те идваха от човека до вратата, мъж с костюм, който не си беше свалил якето, сякаш дори болницата не заслужаваше уважението му. Иван се опита да помръдне. Лявата му ръка не реагира веднага. Дясната трепереше. Къде е синът ми, прошепна той. Настъпи тишина. Тази тишина беше потежка от удара, който го беше изпратил тук. Мъжът с костюма се засмя кратко, без радост. Син? Ти още ли се правиш, че имаш син? Иван се опита да се надигне, но болката го върна обратно в леглото. В същия момент в стаята влезе жена му. Или по-скоро, бившата му жена, макар документите да не бяха още подписани. Елена Стоянова стоеше изправена. Спокойна. Събрана. Облечена в тъмен елегантен костюм, който не пасваше на миризмата на лекарства и отчаяние около нея. Косата й беше прибрана, лицето й, почти без емоция. Само очите й в тях имаше нещо студено, което Иван не беше виждал преди. Кажи му, каза мъжът до нея. Кажи му истината, щом още пита. Елена не погледна веднага към Иван. Погледът й остана върху папката в ръката й, бяла, тънка, почти невинна. Контрастът с това, което щеше да се случи, беше жесток. Иване, гласът й беше равен. Детето не издържа операцията. Светът не спря. Просто се счупи. Той я гледаше, но не разбираше думите. Какво, устните му потрепериха. Какво означава това? Ти каза, че всичко е под контрол, ти каза, че лекарите. Казах, че правя всичко възможно, тя го прекъсна. Без повишен тон. Без колебание. Но сърцето му беше твърде слабо. Иван се изсмя. Един странен, разкъсан звук. Лъжеш. Мълчание. Сестрата извърна поглед. Мъжът с костюма издиша тежко и погледна часовника си, сякаш разговорът му губеше време. Елена най-накрая вдигна очи към него. Не съм тук, за да споря. Тук съм, за да приключа всичко. Тя направи крачка напред и постави папката върху металната масичка до леглото му. Това са документите. Иван се втренчи в нея. Светлината в стаята сякаш се промени, стана по-остра, по-болезнена. Документи, повтори той. Детето ни и ти говориш за документи. За първи път в погледа й премина нещо, не съжаление, не болка. По-скоро умора. Не мога да върна нищо, което вече го няма. Думите паднаха бавно, като камъни в празен кладенец. В същия момент в коридора се чу вик. Женски вик, дрезгав, счупен. Иване! Иване! Старата му майка се появи на прага. Облечена в износено палто, с торба в ръка, от която стърчаха празни бутилки. Косата й беше разрушена, лицето, сиво от умора и безсънни нощи. Тя залитна вътре. Какво става? Какво става с детето ми? Погледът й падна върху Елена. Ти си тук, значи всичко е наред, нали? Кажи ми, че е наред. Елена не отговори. Иван се опита да седне, този път успя почти наполовина. Мамо! Гласът му беше счупен. Жената се хвърли към него, хвана ръката му с треперещи пръсти. Кажи ми, че внукът ми е жив, кажи ми. Елена се обърна леко настрани. Мъжът до нея изсумтя нетърпеливо. Няма го вече, каза той вместо всички. Тези 4 думи удариха стаята по-силно от всичко преди това. Майката на Иван замръзна. Погледът й се изпразни за секунда, после се напълни с ужас. Не, това е лъжа, не може. Тя започна да трепери, торбата с бутилки падна на пода. Пластмасата се разсипа с шум, който звучеше нелепо на фона на случващото се. Иван усети как нещо вътре в него се скъсва. Не болка, празнота.
Огромна, бездънна празнота. Кога, прошепна той. Елена не отвърна веднага. После тихо. Снощи. Той затвори очи. И в този миг не видя болницата. Не видя стените. Видя малко лице, усмихнато, което някога беше хващало пръста му. Чу смях. Малки крачки по дървен пот. Глас, който казваше «Татко». И всичко това изчезна. Когато отвори очи, гласът му вече не беше същият. Защо не ми каза веднага, попита той. Елена го гледаше спокойно. Защото ти беше в операция. А после нямаше смисъл да бързам. Тази фраза беше последният пирон. Майка му започна да плаче. Не тихо, с глас, който се разпадаше. Тя се свлече на стола до стената, държейки главата си. Моето внуче, моето внуче. Иван не я чуваше. Или по-скоро, чуваше я, но всичко беше далечно. Очите му бавно се преместиха към Елена. Ти си тук за това, нали? Гласът му стана потих. Не за да ме видиш. Не за да ми кажеш. А за да приключиш. Тя не отрече. Да. Само това. Елена взе папката от масата и я отвори. Извади документите внимателно, сякаш това беше просто административна процедура, не разпът на човешки живот. Иване, ще трябва да подпишеш. Той се засмя отново. Този път без звук. Детето ми е мъртво, а ти ми носиш хартия. Тя не реагира. Това е разводът. Всичко е подготвено. Няма спор за имущество. Няма претенции. Просто подпис. Майката на Иван вдигна глава. Какъв развод? Ти си луда. В такъв момент. Елена я погледна за първи път директно. Този момент не е началото. Това е краят. Началото беше много по-рано. Иван я гледаше, сякаш я вижда за пръв път. Ти ме мразиш ли, попита той. Тишина. После. Не. Той застина. Това беше по-лошо от «да». Тогава защо? Елена се приближи една крачка. Само една. Достатъчна, за да усети болничния въздух между тях. Защото вече не си човекът, за когото се омъжих. Той я гледаше, без да мига. А кой съм? Тя го погледна дълго. Много дълго. Последствието. Тишината след това беше абсолютна. Само мониторът в стаята издаваше равен звук, който напомняше, че животът продължава някъде, без да пита. Иван бавно вдигна ръка. Взе химикала. Ръката му трепереше. Майка му протегна ръка към него. Не подписвай, не им позволявай. Но той не я чу. Гледаше само едно нещо, подписа на Елена вече беше там. Сигурен. Ясен. Завършен. Той затвори очи. И подписа. Химикалът падна от ръката му върху металната поставка с тихо изтръкване, което прозвуча като заключване на врата. Иван остана неподвижен. Подписът вече стоеше там. Чужд и окончателен, сякаш някой друг беше решил вместо него. Въздухът в стаята се сгъсти. Мониторът продължаваше да бипка равномерно, без да се интересува, че вътре в него нещо вече беше спряло. Майка му се хвърли напред. Не. Как можа? Как можа, Иване? Това е краят. Тя го разтърси за рамото, но той не реагира. Погледът му беше празен, вперен в тавана, където светлината от неоновите лампи трептеше като изкривена истина. Елена затвори папката спокойно. Без бързане. Без емоция. Това спокойствие беше по-жестоко от всяка обида. Ще се погрижа всички документи да бъдат подадени до края на седмицата, каза тя. Гласът й вече звучеше като от друга стая. Или от друг живот. Иван най-накрая помръдна. Само устните му. Това ли беше всичко? Тя го погледна за секунда. Не. Това беше крайният резултат. После се обърна. Мъжът с костюма отвори вратата пред нея. Елена мина покрай леглото, без да се спре.
без да погледне назад. Дори за частица от секундата. И тогава Иван разбра нещо, което го удари по-силно от всички удари преди това. Той вече не съществуваше в нейния свят. Вратата се затвори. Майка му се свлече на стол до стената и започна да плаче с глас, който се чупеше на парчета. Иван не чуваше, но сякаш беше под вода. В него нямаше мисли. Нямаше план. Нямаше дори болка в обичайния смисъл. Само празнота, която растеше. И тогава, без предупреждение, в главата му започнаха да се появяват образи. Не на детето му, а напреди. Ръцете му върху волана на новата му кола. Усмивки в скъпи ресторанти. Телефонни разговори, които прекъсваше, за да отиде на среща. Усмивката на Мария, колежката, с която започна всичко. Същата тази усмивка, която му казваше, че заслужава повече. Повече от какво? От жена, която го чакаше у дома. От дете, което го наричаше татко. Иван затвори очи. И за първи път не се защити. Сутринта беше сива, като изцедена кърпа. Болницата миришеше на дезинфектант и изтощение. Иван вече беше в друго отделение. По-евтино. По-шумно. По-студено. Никой не го питаше как е. Защото вече нямаше значение. Вратата се отвори рязко. Мъж с папка влезе. Обувките му бяха нови. Скъпи. Несъответстващи на мястото. Иван Димитров. Иван бавно вдигна глава. Да. Мъжът отвори папката. Фирмата Димитров Строй е в несъстоятелност. Всички активи са запорирани. Банковите сметки са блокирани. Договорите са прекратени. Думите падаха една след друга, като камъни. Иван слушаше, без да мигне. Какво означава това, попита накрая, но гласът му беше кух. Означава, че нямате нищо. Майка му, която лежеше на съседното легло в същото отделение, се надигна рязко. Как така нищо? Той има фирма. Къщи. Проекти. Мъжът я погледна спокойно. Имал е. После се обърна към Иван. Има още нещо. Дългове към подизпълнители. Лични гаранции. Банкови кредити. Общата сума е значителна. Той не каза числото. Не беше нужно. Иван вече го разбираше. Това не беше просто падение. Беше изтриване. Мъжът затвори папката. Ще получите официалните документи. И си тръгна. Майка му започна да крещи. Ти си виновен. Ти. Аз ти казах да не се занимаваш с тази жена. Ти я доведе в къщата. Ти я избра. Иван не отговори. Защото за пръв път не можеше да спори. Тя беше права. Не всичко. Но достатъчно. Дните започнаха да се разпадат един в друг. Иван беше изписан без церемония. Без обяснения. Само с рецепта за болкоуспокояващи и адрес на социална служба. Когато излезе от болницата, нямаше никой да го чака. Нямаше кола. Нямаше телефон, който звъни. Само улица. София беше същата, но за него беше станала друга планета. Първата нощ прекара в изоставена сграда близо до строителна площадка. Миришеше на влага и прах. Чуваха се далечни гласове и кучета. Майка му дойде след 2 дни. С торба. Вътре, хляб, няколко лекарства и празна бутилка за вода. Това е всичко, което имаме, каза тя. Не плачеше вече. Само говореше с празен глас. Трябва да се оправиш. Трябва да работиш. Иван я погледна. С какво? Тя не отговори веднага. С каквото има. Така започна новият му живот. Първо беше товарене на тухли. После цимент. После всякакви работи, които никой друг не искаше. Ръцете му, които някога подписваха договори за милиони, започнаха да се напукват. Първия път, когато вдигна 4-0 килограмов чувал, падна на колене.
Смях. Гледай го, шефа. Бив шеф. Сега е като нас. Иван не отговори. Научил се беше да не отговаря. Всяка вечер се прибираше в малка стая в Люлин. Стени, които миришеха на старо. Легло, което скърцаше като спомен. Майка му живееше с него. Или по-скоро, оцеляваше. Тя ставаше все по-горчива. Все по-остра. Виж се, казваше му. Това ли си ти? Това ли си направил от живота си? Иван мълчеше. Понякога си мислеше, че ако отговори, ще се разпадне напълно. Една вечер, докато се връщаше от работа, видя магазин с телевизор. И спря. На екрана – новини. Финансовият сектор приветства новия инвестиционен фонд Нови Капитал София, ръководен от младата анализаторка Елена Стоянова. Иван застина. Камерата показа нея. Спокойна. Уверена. Непокътната. Хората я аплодираха. Журналистите задаваха въпроси. Тя отговаряше с лекота, сякаш светът винаги й е принадлежал. Иван стоеше пред витрината, мокър от дъжда, който току-що беше започнал. Някой го бутна отзад. Мръдни, бе. Но той не помръдна. Само гледаше. И тогава нещо вътре в него се промени. Не беше болка. Беше осъзнаване. Тя не беше паднала с него. Тя беше продължила. И го беше оставила зад себе си като грешка, която вече е поправена. Телевизорът премина към друга новина. Но образът остана в него. През следващите седмици започна да разбира неща, които преди не виждаше. Мария. Тя не беше просто изневяра. Тя беше избор. Изборът да напусне стабилното за илюзията за нещо полезно. Изборът да лъже. Да краде време. Да дели живот. И всяка такава, малка стъпка го беше довела до тук. Една вечер майка му падна в стаята. Иван я вдигна сам. Докато я носеше, усети колко е лека. И за първи път се уплаши. Не за себе си. А за това, което е станал. Навън София светеше. Вътре в него нямаше светлина. Само една мисъл започна да се връща отново и отново. Това не е наказание, това е резултат. Тя стоеше пред огромния панорамен прозорец на офис на последния етаж в центъра на София. Градът долу пулсираше като жив организъм, светлини, коли, хора, всички забързани в свои малки битки. Но вътре, зад стъклото, времето сякаш течеше по друг начин. Жената не помръдваше дълго. Само пръстите й леко докосваха ръба на чашата си стинало кафе. Елена. Това име вече звучеше различно. Преди година, ако някой го беше произнесъл, щеше да се обърне една тиха жена в сянката на съпруга си, която се прибираше късно, говореше малко и винаги избягваше да привлича внимание. Сега, когато някой казваше «Госпожа Стоянова», хората в залата леко поемаха въздух, сякаш трябваше да внимават как ще произнесат следващата дума. Телефонът й вибрираше, но тя не го поглеждаше веднага. На екрана се сменяха съобщения от Лондон, Франкфурт, Париж. Номера, които преди изглеждаха като друг свят, сега бяха просто част от ежедневието й. Тя най-накрая вдигна поглед, отвори едно от известията и прочете кратко: одобрено. Фондът вече е регистриран в ЕС структурата. Само това. Никаква емоция. Никакво вълнение. Само кратко кимване, сякаш отбелязваше нещо в списък. Но ако някой беше до нея в този момент, щеше да разбере, че нищо в този живот не се е случило случайно. Преди няколко години същата тази жена живееше в апартамент в Манастирски ливади, приготвяше вечеря в тишина и чакаше мъж, който все по-често не се прибираше. Тогава тя не беше Елена Стоянова от Международен инвестиционен фонд. Беше просто съпруга. И никой не подозираше, че всяка вечер, след като светлините угасваха, тя отваряше друг лаптоп, друг профил, друг живот. Имаше моменти, в които дори самата тя се чудеше коя от двете е истинската. Седна на стола и отново погледна екрана. Графики, инвестиции, анализи.
Данни, които говореха за милиони. Но под тях имаше нещо друго решение, взето много по-рано, в момент, в който болката още не беше станала пепел. Спомни си една нощ. Не беше далеч назад във времето. Той спеше. Или поне така изглеждаше. Телефонът му беше оставен на масата с включен екран. Съобщение от Мария. Кратко. Леко. Без вина. Без страх. Тогава Елена не беше казала нищо. Не беше викала. Не беше чупила нищо. Само беше гледала. И в този поглед нещо в нея беше приключило. Но това, което той никога нямаше да разбере, беше, че тя вече не беше същата дори преди това съобщение. Преди всичко тя беше завършила с отличие финансов анализ. Беше получила предложение от международна компания още преди брака. Беше отказала. Не защото не можеше, а защото беше избрала друго. Беше избрала да остане. После започнаха малките неща. Отлагания. Компромиси. Тишини, които се удължаваха. И постепенно тя започна да живее живот, който не беше нейният. Докато един ден нещо не се счупи. Не шумно. Не драматично. Тихо. Почти незабележимо. И тогава тя се върна към себе си. Елена стана и тръгна из офиса. На стената висеха проекти, нови Capital София. Името не беше случайно. Ново начало. Не заради маркетинг. А заради нужда. Първите месеци след развода бяха като падане без край. Но не външно. Вътрешно. Хората мислеха, че тя е разбита. Че е една от онези жени, които не могат да се възстановят. Грешаха. Тя не се възстановяваше. Тя се изграждаше отново. Първата й инвестиция беше малка технологична компания в Пловдив. После фонд за стартъпи. После партньорство с фонд от Германия. Всяка стъпка беше внимателно изчислена, без емоция, без импулс. Само логика. Само стратегия. И когато най-накрая я поканиха на среща в Париж с европейски инвеститори, тя вече не беше бившата съпруга на някого. Беше човек, който определяше посоки. Телефонът й отново вибрира. Този път лично съобщение. Асистентът й, Иван, е видян на обект в Люлин. Работи като носач. Искате ли да прекратим наблюдението? Тя прочете съобщението 2 пъти. После го остави на масата. Лицето й не се промени. Но вътре в нея имаше момент на тишина. Не болка. Не гняв. Нищо остро. Само празно пространство, в което някога е имало име. Тя стана и отиде до прозореца отново. Люлин. Това беше достатъчно. Не искаше снимки. Не искаше доказателства. Вече нямаше нужда да вижда падението му, за да разбере истината. Той беше там, където сам беше стигнал. И най-страшното не беше това. Най-страшното беше, че тя вече не усещаше нищо към това. На следващия ден имаше среща с международни партньори. Залата беше пълна с хора, които говореха за милиарди като за дребни числа. Елена седеше на масата, спокойна, с леко прибрана коса и черен костюм. Когато говореше, всички слушаха. Не защото вдигаше тон, а защото думите й бяха последни. След срещата един от инвеститорите се наведе към нея и каза тихо: вашият фонд расте по-бързо от очакваното. Какво ви движи? Тя го погледна за момент. Само за момент. После отговори: нищо. Той се усмихна, мислейки, че е шега. Но тя не се усмихна обратно. Защото не беше шега. В нея вече нямаше нещо, което да движи в човешкия смисъл. Нямаше нужда от отмъщение. Нямаше нужда от любов. Нямаше нужда дори от миналото. Миналото беше просто архив. Същата вечер тя се прибра в апартамента си на последния етаж. Градът беше тих. София изглеждаше различна от високо, по-малка, подалечна, почти без значение. Отвори чекмедже и извади стара снимка. Тя и той. Усмивки. Ръце.
Време, което вече не съществуваше. Гледа я дълго. После я сложи обратно. Без да я скъса. Без да я скрие. Само я остави там, където принадлежеше. И затвори чекмеджето. Телефонът звънна отново. Ново съобщение, следващият проект е одобрен в Брюксел. Очакват ви за подписване. Тя взе ключовете си. И излезе. В асансьора се видя в огледалото. Същото лице. Но различно присъствие. Не по-красива. Не по-студена. По-цялостна. И докато вратите се отваряха, тя си каза тихо, почти без глас, само за себе си. Аз вече не се връщам назад. И за първи път тази мисъл не беше решение. Беше факт. Вратата на асансьора се затвори тихо зад нея, но звукът от металния механизъм отекна в съзнанието и по-дълго, отколкото би трябвало. Елена стоеше изправена, без да помръдва, докато етажите се сменяха един след друг. В отражението в огледалната стена виждаше не себе си, а образ на човек, който вече не трябваше да се връща назад. Когато вратите се отвориха, я посрещна дълъг коридор с бяла светлина и стерилен мирис. Болницата беше една от най-скъпите в София, място, където тишината винаги тежеше повече от думите. Тя не спря да мисли, не се поколеба. Просто тръгна. В ръката й имаше папка. Тънка, но достатъчно тежка, за да промени два живота. Накрая на коридора той вече я чакаше, макар и да не знаеше това. Иван беше там от часове, седнал на неудобния стол до прозореца, с лице, което носеше следите на последните месеци като изписани върху кожа, която вече не помнеше покой. Ръцете му бяха груби, напукани, несъвместими с предишния му живот. В тях нямаше нищо от човека, който някога подписваше договори за милиони. До него стоеше майка му. Свита. С малка платнена чанта. Очите й бяха уморени по начин, който не се лекува сън. Погледът й се плъзгаше по хората в коридора, сякаш търсеше изход, който не съществуваше. И тогава я видя. Тя не се движеше бързо. Не беше нужно. Всички й правеха място, без да разбират защо. Имаше хора, които я разпознаваха от бизнес новините, но тук никой не си позволяваше да я спре. В болниците богатството винаги изглеждаше по-тихо. Иван вдигна глава. В първия момент не разбра. После очите му се разшириха. Не защото я виждаше за първи път, а защото я виждаше такава. Не жена, която някога е обичал. Не съпруга. Не спомен. А човек, който вече стои от другата страна на живота. Елена спря пред него. Разстоянието между тях беше същото като в деня, в който всичко се беше счупило, но сега то тежеше различно. По-плътно. По-непреодолимо. Майка му се изправи леко. Елена, гласът й беше дрезгав. Дойдохте. Тя кимна леко. Без емоция. Без театър. Само присъствие. Иван не говореше. Погледът му се плъзгаше по лицето й, сякаш търсеше пупнатина. Нещо старо. Нещо познато. Но не намираше нищо. Тя вече не беше там. Само тяло. Контрол. Тишина. Донесох документите, каза спокойно. Гласът й не трепна. Не беше студен. Беше окончателен. Той погледна папката. После ръцете й. После очите й. Сега ли, попита той тихо. Въпросът не беше за време. Беше за смисъл. Елена не отговори веднага. Погледна към прозореца в края на коридора. Навън София продължаваше да живее. Коли, хора, шум. Светът не беше спрял за никого от тях. Сега е единственият момент, който има значение, каза тя. Майка му направи крачка напред, сякаш искаше да каже нещо, но не го направи. Вместо това се хвана за стола до себе си, за да не падне. Иван сведе поглед. Дишането му се участи. Не от гняв. От разбиране. Той знаеше защо е тук тя. Знаеше още преди да отвори папката. Но една част от него, най-дълбоката,
най-упоритата, все още се надяваше, че може би няма да се случи точно сега. Че ще има отлагане. Че ще има шанс. Че животът ще му даде още една малка пауза, преди да го довърши. Елена постави папката върху малката метална масичка между тях. Отвори я. Хартията вътре беше подредена. Чиста. Юридически съвършена. Нищо човешко. Само решения. Той погледна подписа й. И за миг нещо в него се разпука. Нешумно. Тихо. Като стъкло, което вече е било напукано отдавна. Обичаше ли ме изобщо, каза той внезапно. Гласът му беше по-нисък, отколкото той сам очакваше. Елена спря. Това беше моментът, който можеше да промени всичко. Или да не промени нищо. Тя го погледна. И за първи път от дълго време в очите й имаше нещо, което приличаше на минало. Но само за секунда. После изчезна. Обичах човека, който беше, каза тя спокойно. Той умря. Тишината, която последва, не беше празна. Беше пълна. С всичко неизказано. С всички години, които вече не можеха да се върнат. Иван затвори очи. В този момент не беше в болница. Беше другаде. В кухнята им, където тя го чакаше с вечеря, която той не винаги ядеше. В спалнята, където мълчанието растеше между тях като трета стена. В нощите, в които той се прибираше късно и си казваше, че това е нормално. И тогава лицето на Мария се появи в съзнанието му. Не като спомен, а като осъждане. Той отвори очи. Погледна ръцете си. Аз, започна той, но не довърши. Защото за първи път осъзна, че няма какво да каже, което да не звучи като оправдание. Елена затвори папката. Имаш време да я подпишеш, каза тя. Не беше заповед. Не беше молба. Беше просто факт. Тя се обърна леко, сякаш вече си тръгваше. Иван я гледаше. И в този момент осъзна нещо още по-страшно от всичко, което беше преживял. Тя не беше дошла да го нарани. Не беше дошла да отмъсти. Беше дошла да приключи. И това беше по-безмилостно от всяка болка. А ако не подпиша, попита той тихо. Елена спря. Без да се обръща. Тогава ще останеш в история, която вече не съществува. Той усети как въздухът става тежък. Майка му прошепна: Иване, моля те. Гласът й го върна за секунда в реалността. В болницата. В живота, който вече не беше негов. Ръката му трепереше, когато посегна към химикала. Елена не се обърна. Не гледаше. Не контролираше. Тя вече знаеше какво ще стане. Иван взе химикала. Погледна листа. И за момент всичко в него се събра в една точка. Любов. Грешки. Избори. Предателства. Загуби. Всичко. После ръката му се спусна. Подписът се появи. Един ред. Краят на нещо, което някога беше живот. Химикалът падна на масата с тих звук. Елена се обърна. Погледна подписа. После него. Без усмивка. Без триумф. Без тъга. Само потвърждение. Сега е окончателно, каза тя. И в този момент Иван разбра най-важното. Не че я е загубил, а че я е изгубил отдавна. Елена прибра документите в папката. Погрижи се за майка си, добави тя спокойно. Това не беше съвет. Беше последната връзка между тях. После тръгна. Стъпките й отекваха по коридора. Равномерно. Спокойно. Сякаш нищо не се беше случило. Иван остана да седи. Празен стол. Празен въздух. Празен живот. Майка му се свлече до него и го хвана за ръката. Но той не я усети веднага. Гледаше към мястото, където тя беше стояла. И за първи път не я молеше да се върне.
Защото разбираше, че някои хора не си тръгват. Те просто престават да принадлежат на твоя свят. Майка му стискаше ръката му, но той все още не реагираше. Погледът му беше закован в празното място пред себе си, сякаш там още стоеше тя, спокойна, недостижима, окончателна. В ушите му кънтеше последното изречение, но не като звук, а като присъда, която вече не подлежи на обжалване. Те просто престават да принадлежат на твоя свят. Тези думи не изчезнаха. Те се забиха някъде дълбоко, където болката не се усеща веднага, а идва по-късно, когато всичко останало замълчи. Навън градът продължаваше да живее. Линейка премина с включена сирена. Някой се смееше в коридора. Телефон иззвъня в далечна стая. Но вътре в него беше тихо. Прекалено тихо. И тогава нещо се пропука. Не като сълза. Не като вик. А като спомен, който отказва да остане заровен. Мария. Името изплува без предупреждение. Първо като сянка. После като лице. После като усмивка, която някога му се беше струвала като спасение. Той преглътна тежко. За първи път от дни не мислеше за болката си, нито за Елена. Мислеше за нещо друго. За онзи период, който винаги беше оправдавал пред себе си като само момент, само слабост, само живот. Мария беше нова тогава. Секретарка в строителната фирма. Млада, усмихната, с онзи лек поглед, който не задава въпроси, а само приема. Иван си спомни първия път, когато я видя да стои до принтера, как се беше навела леко, как косата й падна пред лицето. Тогава той беше уморен. Претоварен. Убеден, че заслужава нещо повече от рутината на брака. Убеден, че успехът му дава право на малко въздух. И Мария беше този въздух. Първоначално разговори. После закъснения. После съобщения, които започваха с «само исках да те чуя». После срещи, които уж бяха случайни. После вечери, които не бяха случайни изобщо. И най-опасното, той започна да вярва, че това не е предателство, а нов живот. Споменът го удари рязко. Един конкретен момент. Офисът беше празен. Дъждът навън удряше по прозорците като нетърпение. Мария седеше на бюрото му, а той й говореше за бъдещето. За проекти. За пари. За свобода. И тя го беше гледала така, сякаш той вече е стигнал там. С Елена си различен, беше казала тя тогава тихо. С теб съм истински, беше отговорил той. Сега, години по-късно, тази фраза му се стори като най-грозната лъжа, която някога е изричал. Истински? Какво точно беше истинско? Лъжите? Скритите съобщения? Изчезванията? Или онзи момент, в който спря да бъде честен не само към Елена, а и към себе си? Майка му го дръпна леко. Иване, говори ми. Гласът й беше слаб. Уморен. Но той не я чу веднага. В главата му нещо се подреждаше. Бавно. Страшно. Елена не го беше унищожила с подписа си. Той вече се беше унищожил. И тогава, сякаш някой отключи заключена стая в паметта му, започнаха да изплуват неща, които преди той сам беше заглушавал. Мария не беше тайна само за Елена. Тя беше навик. Беше система. Беше модел на поведение. Лъжа след лъжа, оправдание след оправдание, малки компромиси, които той наричаше разумни решения. А Елена? Елена винаги беше там. В началото, като опора. После, като фон. Накрая, като нещо, което просто ще бъде наред. И той беше спрял да я вижда. Не защото тя се беше променила. А защото той се беше убедил, че може да я замени. Телефонът му вибрира. Един от старите му контакти. Бивш колега. Чули? Проверка на фирмата. Данъчни. Говори се за сериозни нарушения. Иван затвори очи. Фирмата. Да. И това беше част от същата верига. Той си спомни как подписваше документи без да чете.
Как прехвърляше отговорности на други. Как затваряше очи за малките нередности, защото всички го правят. Ако не го направя аз, ще го направи друг. Това беше оправданието. Винаги имаше оправдание. Майка му започна да плаче тихо. Как стигнахме до тук? Той я погледна. За първи път наистина я видя. Сганатата й кожа. Уморените й очи. Ръцете, които някога се го държали като дете, а сега трепереха. И в този образ имаше нещо, което го разби повече от всичко друго. Той не беше просто загубил жена си. Беше изгубил всичко, което някога го е държало човек. И тогава споменът за Мария се върна отново, но този път не като утеха, а като въпрос. Къде е тя сега? Той посегна към телефона си. Ръката му трепереше. Скролваше. Стар чат. Изтрити съобщения. Архиви. Името и още беше там. Мария. Отвори. Последното съобщение беше от нея. Отдавна. Много преди всичко да се срине. Иване, не мога повече така. Или избираме ясно бъдеще, или спираме. Тогава той не беше отговорил. Беше заед. Срещи. Проекти. Семейство. Двойствен живот. Сега това, не мога повече, звучеше като предупреждение, което той не е разбрал. И изведнъж осъзна нещо още по-лошо. Тя не беше единствената. Имаше и други, малки лъжи. Малки изкривявания на реалността. Малки предателства, които той беше натрупал като строителен материал за собствения си крах. Майка му го погледна. Иване, ти не си добре. Той се засмя тихо. Празно. Не, мамо, за първи път съм напълно добре. Тя не разбра. Но той разбираше. За първи път не беше замаян от оправдания. Не беше заслепен от амбиция. Не беше скрит зад ролята на успешния мъж. Беше просто човек, който вижда истината. И истината беше проста. Нищо от това не беше случайно. Не разводът. Не падението. Не загубата. Всичко беше последователност. И той беше началото й. Навън времето продължаваше. Хора влизаха и излизаха от болницата. Животът не спираше за никого. Но вътре в него нещо най-накрая спря да бяга. Беше странно. Болката вече не беше най-силното чувство. Беше яснота. И тя беше по-страшна от всичко, което беше преживял досега. Защото болката поне даваше извинение. А яснотата не прощаваше нищо. И тогава, за първи път, той си зададе въпрос, който никога преди не беше допускал. Ако тя не се беше отказала от него, а просто беше спряла да спасява някого, който сам се оставил да потъне. Въпросът не получи отговор веднага. Остана да виси в него като отворена рана, която не кърви, но не зараства. А ако тя никога не го е изоставяла първа, просто е спряла да го държи над водата, докато той сам е избирал да потъва. Тишината в стаята не даде утеха. Само тежест. Иван бавно отпусна телефона в скута си. Ръцете му вече не трепереха от страх. Трепереха от осъзнаване. Това беше различно. По-дълбоко. Постудено. Майка му беше заспала на стола до него, изтощена от плач. Лицето й беше спокойно за пръв път от дни. Но той не можеше да заспи. Не и сега. Мария. Елена. Фирмата. Детето. Всичко започваше да се подрежда не като трагедия, а като последствие. Той се изправи бавно и излезе от стаята, без да събуди майка си. Коридорът на болницата беше дълъг, студен, почти безкраен. Светлините трепкаха леко, сякаш и те бяха уморени да гледат едни и същи човешки сривове. Седна на пейка до прозореца. Отвън София беше мокра от нощен дъжд. Светлините на града се разливаха по асфалта като размазани спомени. И тогава за първи път не се опита да се защити. Не каза, беше грешка. Не каза, обстоятелствата ме доведоха. Не каза, не съм искал да стане така.
Просто започна да си спомня. Не като човек, който се оправдава, а като човек, който вече няма къде да избяга. Първата лъжа не беше Мария. Беше по-рано. Една малка сделка, която не беше съвсем чиста. Един проект, в който беше премълчал рисковете. Един подпис, който беше само формалност. Един партньор, който беше изместен тихо, без шум. Тогава му се беше сторило умно. После дойде Мария. После дойде дистанцията с Елена. После дойде навикът да не се прибира на време. После дойдоха оправданията, които звучаха все по-логични в собствената му глава. Работя за семейството. Това е за бъдещето. Аз нося тежестта. И някъде по пътя той беше решил, че да обича значи да контролира. Че да бъде мъж значи да бъде недосегаем. Че да има власт значи да не бъде проверяван. А Елена? Елена беше различна още от самото начало. Нешумна. Независима. Нехаотична. Тя беше тиха стабилност. И точно това го беше накарало да я подцени. Той си спомни една сцена от преди години. Тя стоеше до прозореца в стария им апартамент. Четеше нещо на лаптопа си. Той влезе ядосан от работа, хвърли ключовете на масата. Не можеш ли поне веднъж да ме изслушаш, беше казал тогава. Тя не вдигна глава веднага. Изслушвам те постоянно, отвърна спокойно. Но ти не говориш. Ти се защитаваш. Тогава той се беше засмял. Сега това не беше смешно. Сега беше диагноза. Иван се облегна назад на пейката. Дъждът навън се усили. По стъклото се стичаха линии, които приличаха на безкрайни пътища без посока. Мария беше просто симптом. Елена беше свидетел. А той беше причината. Телефонът му отново вибрира. Непознат номер. Фирмата ти е под разследване. Свържи се с адвокат възможно най-скоро. Той не реагира веднага. Само затвори очи. Странно беше, че вече не го шокира. Преди това щеше да изпадне в паника. Щеше да звъни. Щеше да лъже. Щеше да търси изход. Сега просто седеше. И слушаше как всичко, което е построил, се разпада с тиха закономерност. Сякаш сградата най-накрая се беше уморила да стои върху криви основи. В съзнанието му изплува образът на дъщеря му. Не като спомен от болницата, а от порано. Как тичаше в хола. Как го викаше да я вдигне. Как се смееше, когато я въртеше във въздуха. И тогава го удари най-жестоката мисъл. Тя не беше умряла заради съдба. Тя беше умряла в свят, който той беше направил твърде тежък, за да я държи. Ръцете му се свиха в юмруци. Не от гняв към някого, а от гняв към самия факт, че вече няма кого да обвинява. Час по-късно излезе навън. Дъждът го удари в лицето, но той не отвори чадър. Просто тръгна пеша. Без посока. Без цел. София беше същата, но той не беше. Минал по край строителни огради, светещи витрини, хора, които бързаха за някъде. Никой не го поглеждаше. И това за първи път не го дръзнеше. Той вече не беше човек, който трябва да бъде видян. Беше човек, който най-накрая се вижда сам. Спря пред една стара сграда в ремонт. Работници товареха чували с цимент. Викове. Команди. Ритъм на тежък труд. Погледна ги дълго. И нещо в него прошепна. Това също е твоят свят. Не офисите. Не сделките. Не лъскавите срещи. А това. Тежест. Пот. Повтарящо се усилие. Реалност. За пръв път не се почувства по-добър от тях. Нито по-лош. Просто равен. И това беше ново. Телефонът му отново звънна. Майка му. Той отговори. Иване, къде си? Гласът й беше уплашен. Той затвори очи за секунда. Навън съм. Пауза. Ще се върна. И затвори.
Но не се върна веднага. Остана още малко под дъжда. Защото нещо в него започваше да се пренарежда. Не надежда. Не отчаяние. А отговорност. И за първи път той не се питаше как да си върне живота. А как изобщо го е живял досега, без да го разбере. Дъждът беше започнал да се сгъстява, не като внезапен порой, а като нещо търпеливо и неизбежно, което чака своя момент да покрие града. Иван стоеше още няколко минути под навеса на старата спирка, без да помръдва, докато телефонът му вече беше изстинал в ръката. Майка му. Думите й още висяха във въздуха, сякаш не бяха въпрос, а тежест, която трябваше да бъде носена. Къде си? Той не й беше дал отговор. Не защото не знаеше какво да каже, а защото за първи път разбираше, че думите не решават нищо. Погледът му се вдигна към улицата. София течеше покрай него, автобуси, хора с наведени глави, светещи витрини, мокър асфалт, който отразяваше всичко и не задържаше нищо. И тогава тръгна. Не бързо. Не бавно. Просто с крачка, която вече не търсеше посока, а място. Кварталът беше същият, но в неговите очи изглеждаше по-различен. Люлин не беше просто адрес. Беше състояние. Сгъстени блокове, балкони като клетки, пране, което се люлее като забравени мисли. Миризма на бетон, наготвено, на живот, който не пита дали е удобен. Той влезе в старата сграда, където го очакваше бригадирът. Без поздрав. Без излишни думи. Само кимване, което означаваше, закъсня. Чуварите са там. Почвай. Гласът беше рязък, но не враждебен. Просто практичен. Тук нямаше място за историята му. Нямаше значение кой е бил. Нямаше значение какво е загубил. Имаше значение само дали ще вдигне следващия чувал. Иван облече старото яке. Ръцете му вече знаеха движението, преди умът му да го приеме. Наведе се, хвана първия чувал с цимент и го метна на рамо. Тежестта го удари веднага, не само в тялото, а в нещо по-дълбоко. Като напомняне. Първите няколко минути минаха в ритъм. Вдигане. Носене. Обръщане. Прахът се смесваше с влагата във въздуха и полепваше по кожата му. Никой не говореше излишно. Само кратки команди, кратки движения, кратки погледи. И точно в този ритъм, когато умът му почти беше спрял да се съпротивлява, той я видя. Не веднага. Първо усети промяната. Не шумът. Не движението. А тишината вътре в него. Тя се появи като отсъствие на всичко. И тогава погледът му я намери. Елена. Стоеше на входа на строежа. Не сама. С мъж до нея, костюм, чисти обувки, папка под мишница. Архитект, инвеститор, някой от онези хора, които вече не принадлежат на прахта. Около нея имаше леко пространство, което не беше физическо, а социално. Хората не се приближаваха прекалено. Не я прекъсваха. Не я засягаха. Тя не носеше нищо. Само присъствие. Иван спря за секунда, но ръцете му не пуснаха чувала. Той остана с тежестта на рамото си, сякаш тя беше единственото нещо, което го държи на земята. Очите му я следваха. Тя се огледа. Бавно. Професионално. Без да се задържа върху никого. И тогава погледът и мина покрай него. Не го спря. Не трепна. Не се върна назад. Като човек, който минава покрай стара сграда и не я помни, дори да е живял там. В този миг времето се скъса на две. Не с звук. Не с жест. А с отсъствие. Иван стоеше, без да мърда. Чувалът тежеше. Раменете му боляха. Но това не беше важно. Важно беше, че тя не го видя. Или по-страшното, видя го и не го разпозна като нещо, което има значение. Той направи крачка назад, почти несъзнателно. Чувалът се плъзна леко по рамото му. Циментът вътре се размести, като нещо живо. Глас отстрани. Хей! Движение! Той се върна в ритъма.
Механично. Почти автоматично. Но вътре в него нещо беше замръзнало. Следващите минути минаха като през стъкло. Той виждаше движенията си, но не ги усещаше. Чуваше гласовете, но не ги разбираше. Единственото истинско нещо беше образът й, който не си тръгваше от погледа му. Елена говореше с инвеститора. Посочваше нещо в чертежите. После направи няколко крачки напред. Обувките й потъваха леко в мокрия прах, но тя не забавяше крачка. Нямаше несигурност. Нямаше колебание. Тя беше човек, който не се движи през живота. Тя го организира. Иван усети как нещо в гърдите му се свива. Не болка. По-лошо. Сравнение. Той се обърна и вдигна още един чувал. Този път тежестта беше различна. Не физическа, а смислова. Всеки мускул в тялото му работеше, но умът му започваше да се разпада на въпроси, които нямаше кураж да изрече. Как се стигна до тук? В кой момент тя стана това? И в кой момент той престана да бъде онзи човек, който някога стоеше до нея? Погледна ръцете си. Напукани. Груби. Износени. Ръце на човек, който е носил повече, отколкото е изграждал. А някога тези ръце подписваха договори. Държаха ключове. Показваха сгради. Сега държаха само тежест. Елена се качи по временните стълби към горния етаж на обекта. Движението й беше леко, почти без усилие. Мъжът до нея и отваряше пътя. Хората се отдръпваха. И тогава за миг, само за миг, тя спря. Не заради него, а заради разговор с някого пред нея. Иван я гледаше отдолу. Това беше моментът. Секунда, в която светът можеше да се пречупи в двете посоки. Но тя не се обърна. Само продължи нагоре. И този факт го удари по-силно от всичко, което беше преживял. Не го отхвърли. Не го унизи. Просто го пропусна. Като нещо, което вече не влиза в сметката. Той усети как въздухът става по-тежък. Не навън. Вътре. Някой извика името му. Той не отговори веднага. После реагира. Автоматично. Тялото му работеше. Умът му изоставаше. И докато носеше поредния чувал, погледът му се вдигна отново. Елена вече беше на втория етаж. В профил. Разговаряше. Усмивка, кратка, делова, контролирана. Нечовешка. Функционална. И в този момент Иван разбра нещо, което не искаше да разбере. Тя не беше станала подалечна. Той беше станал по-малък. Работата продължи още часове. Дъждът спря. После отново започна леко. Хората се сменяха. Чувалите не намаляваха. Но вътре в него вече нямаше ритъм. Имаше само една картина. Тя, която минава покрай него, без да го вижда. Когато смяната приключи, той остана последен при купчината празни чували. Дишаше тежко. Ръцете му трепереха от умора, но това не беше най-силното усещане. Най-силното беше тишината, която тя остави след себе си. Не отсъствие, а завършеност. Той се облегна на стената. Погледна нагоре към сградата. Светлини. Прозорци. Движение. И някъде там, тя. Живот, който вече не го чакаше да го разбере. И за първи път Иван не почувства гняв. Нито желание да се върне. Само едно тихо, бавно осъзнаване, което се настани като тежест под ребрата му. Че някои хора не си тръгват, за да се върнат. Те си тръгват, защото вече са пристигнали другаде. Той остана още дълго там, опрян на студената бетонна стена, докато последните работници напуснаха обекта. Шумът на града се връщаше бавно, като че ли светът си проверяваше дали все още е там. Иван не помръдваше. Вече нямаше къде да отиде с бързина. Нямаше кого да настигне. Нямаше какво да доказва. Само празно пространство пред него, в което всичко, което някога беше важно, вече не тежеше нищо.
Той вдигна поглед към сградата още веднъж. Светлините по етажите бяха като чужди животи, подредени един върху друг. Някъде горе тя вероятно още работеше. Или вече беше тръгнала. За него това нямаше значение. Важното беше, че дори мисълта за нея вече не носеше болка. Само яснота. И тогава за първи път той не си зададе въпроса «Защо?». А въпроса «Как?». Как се стигна до тук? Как човек се разпада, без да го усети? Как избираш една стъпка, после още една, и изведнъж стоиш на място, което никога не си представял, че ще наречеш свой живот? Телефонът му иззвъни отново. Този път не го изненада. Този път го прие. Иване, къде си? Гласът на майка му беше послаб отпреди. Не само уплашен, а уморен по начин, който идва от дълго чакане. Той затвори очи. И за първи път не избяга от този въпрос. Идвам, каза тихо. И затвори. Този път думата не беше обещание. Беше посока. Когато тръгна, краката му бяха тежки, но не от умора. От всичко, което носеше вътре в себе си. Градът беше същият, но вече не го удряше. Просто го обгръщаше. Люлин го прие без изненада. Същите блокове. Същите прозорци. Същата тишина зад стъклата. Само той беше различен. Вкъщи миришеше на лекарства и варена вода. Майка му седеше на леглото, сгушена в одеяло, което вече не я топлеше достатъчно. Когато го видя, не се усмихна. Просто го погледна дълго, сякаш проверява дали е истински. Работеше ли? Той кимна. Не каза повече. Седна до нея и за първи път не почувства нужда да обяснява какво прави там, където е. Не защото се беше отказал да говори, а защото разбираше, че думите вече няма да променят нищо от миналото. Майка му сложи ръка върху неговата. Ти се върна, каза тя тихо. Иван погледна ръката й. Слаба. Трепереща. Истинска. Да, отвърна той. И за първи път това, да, не беше защитно. Беше приемане. Навън София светеше както винаги. Но вътре в него вече нямаше две версии на живота му, които се борят една с друга. Нямаше милионер, нямаше паднал човек. Нямаше победител и загубил. Имаше само човек, който най-накрая беше спрял да се разделя на части. Следващите дни не донесоха чудеса. Работата остана тежка. Парите останаха малко. Болките не изчезнаха. Но нещо се промени в начина, по който ги носеше. Той вече не чакаше спасение. Не търсеше врата, която да се отвори. Започна да работи с различно усещане. Не като наказание. Не като падение. А като присъствие. Всеки чувал, който вдигаше, беше реален. Всеки ден, също. Една вечер, докато се връщаше от строежа, мина покрай витрина на малко кафене. Вътре хората говореха, смееха се, живееха в различен ритъм. Той спря за секунда. И осъзна нещо странно. Не им завиждаше. Нито се чувстваше по-нисък. Просто ги виждаше. Като различни пътища, не като чужди успехи. Продължи да върви. И този път не гледаше назад. Минаха седмици. Една сутрин на строежа бригадирът му подхвърли каска. Днес ще водиш малка група. Знаеш работата. Иван пое каската. Тежеше същото като преди. Но в ръцете му не беше нова тежест. Беше отговорност. Той не се усмихна. Не реагира драматично. Просто я сложи и кимна. Работниците го гледаха различно. Не с уважение. Не страх. С нещо по-рядко, доверие, което се изгражда бавно и не се обяснява. В този момент той разбра, че животът не се връща. Но може да се подреди отново. Същия ден, докато организираше работата, погледът му за миг се вдигна към улицата. И я видя. Не отблизо. Не драматично. Само за момент. Черна кола спря пред обекта. Елена слезе. Същата. Но не съвсем.
Подалечна в начина, по който хората се движат около нея. Тя говореше с някого, кимаше, слушаше. Иван не помръдна. Не се скри. Не се приближи. Само я гледаше. И този път нямаше удар в гърдите. Нямаше болка. Имаше затворен кръг. Тя не го потърси. Не го видя. И не защото беше сляпа. А защото животът й вече течеше в друга посока. Иван обърна глава и продължи работа. Този момент беше различен от всички предишни. Не беше загуба. Беше край на нуждата да бъде видян от човек, който вече е напуснал този свят за него. Вечерта, когато се прибра, майка му спеше. Той седна до прозореца. Градът беше същият, но вече не го поглъщаше. Само съществуваше около него. Иван затвори очи. И за първи път не видя нито миналото, нито бъдещето. Само настоящето. Тихо. Обикновено. Истинско. И тогава разбра нещо, което не можеше да се каже лесно. Че кармата не винаги идва като наказание. Понякога идва като яснота. И че най-тежките падения не са тези, които те унищожават. А тези, които те принуждават да видиш кой си бил, без илюзии. На сутринта той се върна на строежа по-рано от всички. Не защото трябваше. А защото вече знаеше, че това е неговото място. Не най-високото. Не най-ниското. Просто неговото. И ако някой ден някой попиташе историята му, нямаше да има нужда от легенда. Само от истина. И някъде, в другия край на града, Елена заминаваше за още една среща. Нов проект. Ново решение. Нов свят, който се изграждаше без да се обръща назад. Два живота. Една история. И никакъв път обратно. Ако тази история те е докоснала, напиши в коментар, ти вярваш ли, че човек се променя, когато загуби всичко, или когато най-накрая види истината за себе си? Сподели мнението си, чета всеки коментар. Ако искаш още такива истории за любов, предателство и карма, абонирай се за канала и натисни звънеца, за да не изпускаш следващата история.